Ако обичате спалнята ви да изглежда подредена, скъпа и уютна, гледайте това видео. Тези едноцветни спални комплекти изглеждат супер стилно, като вие сами може да си изберете подходящата разцветка за вас. Разполагаме с лилаво, сиво, по-светло, по-тъмно зелено, бежово, бяло. А материята е супер мека и най-важното, не се свива и не избелява. Съдържа 90% памук и 10% сатен. Сатенът прави памука по-устойчив и се усеща по-приятно на допир. Може да се пере и на високи градуси. Идеално е, ако държите на хигиената вкъщи. Цената е супер изгодна, тъй като комплектът е 6 части, горен плик, долен чаршаф, 2 стандартни кълъвки и 2 по-големи декоративни, и долният чаршаф е направен с ластик. Най-важното е, че всички модели ги имаме в наличност и доставката извършваме в рамките на 2 работни дни. Всяка пратка има опция преглед, може да си прегледате комплекта преди заплащане. Всеки модел тук горе има код, може да ни пишете на лично съобщение с този код, ако сте си харесали някои от тези продукти. И също така, ако желаете, споделете ни в коментар кой от всички тези модели ви е харесал най-много, като напишете кодчето, което е тук горе.